организация, която е създадена преди 104 години. Днес ние празнуваме 104-тия рожден ден. Тази организация е обединила жени, професионалисти, които работят за правата на жените, на децата, за това да бъдем равнопоставени, да имаме свят без насилие, да имаме свят, който да бъдем образовани и да можем наистина да бъдем полезни на нашето общество. Зонта винаги казва не на насилието, не на кибернасилието, не на ранните бракове, не на нашето безразличие към климатичните промени. Казваме да на образованието, казваме да на превенцията. Ние ще сме още непознати, мой далечен и мой близък брат, но на дружбата законите крилати нямат граници на този свят. Може би в Австралия далече ти рисуваш гъла в този час, или в Палестина всяка вечер не заспиваш от топлотен глас. Еят камбаните, еят звънят, слушайте техния глас, пазете мирът. Еят камбаните, еят звънят, слушайте техния глас, искаме слънце над нас. Супер картело è in mezzo all'andò, l'arcobaleno chi designò, il aggettivo di Temiti, l'ha colorato bello così, eccomi qua io sono la blu, e da questi nuovi colori, con un pennello di poesia e dei pastelli di fantasia, l'arcobaleno è vero com'è, abbia i colori, amelo è, le feste verde diffonderà, luci di gioia della città. Tu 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 tu. Ora кажете не на шега, кой нарисува тази дъга? Първа красива, казваме кой, аз или ние, ти или той. Тази дъга е смях и мечта, нека и кажем известна места. Кръчички да вдигнем още сега, кръчички да вдигнем нашата дъга, нека да вдигнем нашата дъга. Добре дошли, честит празник на Зонта Интернешнъл. Преди една година ние зонтяните от Зонта Клуб София засадихме алеята с жълти рози, символ на най-мощната международна женска организация. Зонта Интернешнъл вече 104 години върви успешно по алея от жълти рози, застъпвайки се за всички жени и момичета по света, борейки се за техните права и по-добър живот. Зонта Клуб София, като част от нашата 104 годишна международна женска организация Зонта Интернешнъл, вече 28 години работи за образованието и закрилата на жените и младите хора за тяхната реализация в обществото. През 2020 година поставихме на това знаково място камбаната на Зонта Клуб София, а днес, по случай 104-та годишнина на Зонта, засаждаме 104 броя ченчири и 4 дървета, 2 бука и 2 чинара и удряме камбаната под мотото. Сега да действаме активно срещу климатичните промени. Вие сигурно всички знаете какво представлява климата. Учили сте по география в училище. Ние в университета надграждаме тези знания, като казваме, че климатът включва климатичната система, която обединява въздушната обвивка на Земята, атмосферата, водната обвивка, хидросферата, снежна и ледена обвивка, криосфера, земната повърхност и биосферата. Тоест всичко около нас е климат, който показва важността на проблемите, с които се занимаваме и които също вас ви интересуват.
Patio Martin. Essa espinha. O barulho sem câmera,